Защо ти е трудно да си намериш мъж? Прекрасни дами, в това видео ще ви дам нещо изключително важно. Едно нещо, което вие правите и е важно и основно, за да нямате мъж до себе си. За да нямаме човек до себе си, за да има винаги едно свободно пространство до нас, ние правим нещо не както трябва. Ние правим нещо грешно. И сега в това видео ще разберете какво е това основно нещо, което вие правите грешно. Най-важната ви грешка е, че вие имате огромни претенции към мъжа срещу вас. Точно така. Няма 3 стъпки, 10 стъпки. Едно е. И това са вашите огромни претенции, които имате към мъжете. Да бъде висок, да бъде под 100 кг, да бъде неженен, да няма деца, да бъде между 30 и 40 или на 25, да бъде умен, да има много пари, обаче да бъде и грижовен. Хем да работи много, хем да има време за мен. Искам да е грижовен, но да има много пари, да има хубава кола. И ако дойде с кофти кола, той не става. Абсолютно. Дами, с тези претенции, които имате към мъжете, вие няма да привлечете мъж никога. Гарантирам ви го. Работя с супер много дами, които идват с мен с цели списъци. Не преувеличавам. Цели списъци от изисквания към мъжете. И аз питам, ти каква жена си? Какво ще дадеш на този мъж? Ако имаш такива претенции и изисквания към него, ти какво му даваш? И тя казва, Тоест тя нищо не казва. Има едно Да, защото ние не се замисляме какво ние ще дадем в тази връзка, а мислим само какво ще получим. Изисквания огромни. Резултат ние да дадем нещо на този мъж. Нищо. Ти имаш изисквания към него да бъде с много пари, да работи много, да изкарва много, да печели много. Да, умишлено задълбава много на парите, защото за много хора парите са много важни, за много жени, но и за много мъже. Обаче ти искаш да има време за теб. Как между това той да изкарва много пари, да се грижи за теб, за семейството, ти си представи, че той ще има и време за теб. Даже ще те се грижи за теб. Даже ще те води и по почивки. Разберете, че ако искате богат мъж, то трябва да си платите цената, за да имате този богат мъж. А това означава, че той вечно ще бъде на работа, за да може той да задоволява вашите изисквания. Защото ако си мислите, че ще срещнете принца на белия кон, който ще дойде, ще ви спаси, ще ви оправи живота, ще ви изплати и кредитите и заемите, ами да ви кажа, едва ли мъжът точно си мисли как на вас да ви помогне и как вас да спаси. Единственият човек, който може да ти помогне днес и сега, това си ти самата. Така че спрете, дами, да имате претенции към мъжете. Започнете да давате. Дайте му внимание, дайте му отношение, дайте му усмивка, дайте му прегръдка, дайте му хубава дума. Погрижете се вие за него. Дайте му тази енергия, от която той има нужда. И тогава той ще ви се отблагодари многократно. И това винаги се получава. Но когато имате претенции към тези мъже, нещата няма да се получат. Това е основното нещо, което днес споделям за вас. Надявам се много от вас да се замислят. Правете лична терапия, дами, което ме подсеща. Вече се върнах, на линия съм, мина ми екскурзията, почивката, така че на линия съм за вас. Днес ще започна да отговарям лека по лека на всички съобщения, които имате към мен. Записвайте се за консултации, ще се свържа с вас, ще запишем час и нека тази година бъде различна за вас. Без значение дали е тази, дали е този месец, дали е следващата седмица, дали е... Работете върху себе си. Изберете себе си. Работя с толкова много дами и господа, които не са избирали себе си никога. Винаги са избирали другите. Бъдете тези, които да бъдат по-различни и да изберат себе си, собственото си щастие, но без претенции към другите. Претенции можем да проявим единствено и само към себе си. Запомнете го. Прекрасен ден и до скоро!